Здравейте хора, днес е първият ми влог като ютубър. Нека да ви кажа спонсорите за днес. Ако без тях нямаш да можеш да сътворим това видео и ви да го гледате. Спонсорите са улица Пригов, градската полиция, Тко Иванов, най-добрия полицай, Станчо. Кой беше, колега? Абе, абе, Град, къстъм и механици. Малко се притеснявам на нищо. Довиждане. Днес се намираме с колегата Митко Иванов. Кажи здрасти. здравейте, драги зрители на град, да, Малко. Стомс. така. Ще ги питам пак за желание. Ще искам да призова най-добрите полицаи в града, тримата братя. Ако не ги знаете, ще се запознаете с тях. Ако не се Да, запознаете, ще пишем яко глоби. Точно така, колега. Това е канала Тримата братя. Ами Нищо, че няма не нужда гледа. от тези Арман, защото иска За в момента сме само двама. Но това не ни спира да валяме още, защото третия брат, той може само Свички. Буквално. Но нищо, това не спира. Това е един боец. Но, ще се включим след като почнат да бягат на гонката. Сега, чао! Човек, там тихо е картоф. Чорап. Здравейте хора, искам да кажа, че колегите обиждат на картофи и на чорапи, не знам тази улица на къде е тръгнала. Виждаме. Здравейте хора, както виждате по зелената код преди, ако я забележите някъде по улицата, ще помоля да се обадите на градската полиция Станчо Иванов и Митко Иванов, защото е платизирано. Здравейте хора, както видите, ние изпушихме и да сме виновни колегите ни. Колега, ти аутист ли си подминана? Да, довиждане, това ще бъде за днешния влог. Ако ви хареса, лайк, subscribe и чакайте още влог от Продължаваме, мен и слизам Митко. надолу в район Разкажете 550. нещо на хората. да са живи и здрави, да се абонират, да лайкват и да споделят. Ти ме са около район Айде, 550. мен, чао!